Добър вечер, уважаеми зрители! На 26 октомври, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте акцентите. Заради авария по магистралният водопровод, Шумен остана за няколко часа без вода. Професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия отбеляза своята 80 годишнина. Официално и с тържествен ритуал откриха сградата, в която ще се премести Шуменската художествена галерия. Шумен за няколко часа днес остана без вода. Причината – авария по магистралния водопровод, захранващ града. Вижте повече в репортаж на Анна Георгиева. Рано тази сутрин дежурният диспетчер по спешност вдигнал ръководството на дружеството, след като системата отчела рязко източване на водоем 13 000. В тая връзка се обадих и на управителя да го информирам, че има опасност града да остане без вода. След това предприехме действия да се спре водата от водоема, да не се източи изцяло. Отидах групи да търсят точното местоположение на аварията, което все пак и трудно се откри, защото се намира в такава местност, трудно проходима. Аварията била намерена в овощна градина в местността Сосорулка до Шуменския язовир. Два екипа на ВИК започнали да разкопават, за да стигнат до пробития захранващ водопровод. За няколко часа стоманената тръба била ремонтирана и водоподаването на града възстановено. 80 години от създаването на професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия отбелязаха днес учители и ученици в деня на покровителя на строителите Свети Димитър. Днес в учебното заведение се обучават над 350 ученици в 4 специалности. Възпитаниците на професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия отбелязаха своя патронен празник, както и 80 години от създаване на училището. Избрах да уча в това училище, от ми гърса професията строителство, архитектура. Учители са много готини. Чули сме кефика цяло. Защо избра да учиш в това училище? Еми заради професията. Варят се хубави пари за архитект, строителство и архитектура. Кое те привлече, освен че се варят хубави пари? Еми самата професия, смисъл, не е толкова трудна. Тук не се учат много трудни работи. Сред основните цели на учителите е да научат децата и на ценностите, които ще им помогнат в бъдеще. Нашето училище привлича младите хора с това, че не само учим. Ние спортуваме, ние се забавляваме, младите хора харесват това. Разбира се, специалностите ни са много привлекателни. Сега, последните години, строителството се съживи и има нужда от млади кадри, които да попълнят необходимите места. Грижим се за децата си. Днес в учебното заведение се обучават над 350 деца в 4 специалности. Тържеството завърши с тематично състезание между ученици от 9, 10 и 11 клас. Интерактивна игра, посветена на Добри Войников, чиято 190-та годишнина от рождението предстои през ноември, проведоха възпитаници на средно училище Сава Доброплодни. Вижте как премина събитието сега. Песен, посветена на будителите в средно училище Сава Доброплодни, дадоха старт на интерактивна игра на знания. Къде са представени многократно популярните пиеси на Войников? В български и румънски градове и села. Отлично подготвени, ентусиазирани и нахъсани за победа, отборите започнаха от най-сложните въпроси, за да покажат знание и смелост, вдъхновени от една от най-значимите личности на българското възраждане – Добри Войников. Много неща е постигнал в неговия си живот, много неща е създал. Много ми беше интересно, защото Добри Войников е знаел много неща. Бил е актьор, писател, учител и просто се възхищавам, че има такива хора, родени от град Шумен. Свирил на цигулка, на флейта, на пиано и на китара.
Средно училище Сава Доброплодни цялата седмица е посветена на будителите, които чрез силата на словото са поддържали националното ни самочувствие. Както в миналото са осъзнавали ролята и значението на будителството за българският народ, по същия начин и днес. Спокойно мога да кажа, че днес съвременните будители са учителите. За учениците бяха подготвени грамоти и награди. Тържествен ритуал и прерязване на лентата от кмета на община Шумен беше открита обновената сграда на къщите Елеонора. Там ще се помещава новата градска галерия с постоянна експозиция. Вижте повече информация в следващия репортаж. Ремонтът на сградата отне 10 месеца, а стойността на проекта е 1 милион лева, осигурени от общинския бюджет. Решен е и въпросът със собствеността и вече целият комплекс, заедно с вътрешния двор, са общинска собственост. За мен е днес един велик ден, един радостен ден, тъй като днес откриваме трети обект от културната инфраструктура на град Шумен. Спомнете си, открихме летния театър, младежкия дом и сега картината галерия. Радостен е и факта, че успяхме да закупиме останалата част от тази сграда. Обновената сграда на къщите Елеонора ще събере между стените си художественото богатство, съхранявано досега в галерия Елена Карамихайлова. Тук ще влязат и всички големи дарения, направени досега на Шумен. Броят на художествените произведения е над 250. Изготвен е и проект за тяхното разполагане в галерията. Разнообразни жанрове има в цялата галерия. Скулптурата също е много, много добре представена. Бяхме наскоро получили едно голямо дарение от роднини на Марин Василев, който е много известен български скулптор. И негови неща ще има на Жеко Спиридонов. Така че представяме Шумен с най-големите имена, които има в града, които са родени в Шумен. Предвидено е отварянето на новото културно пространство да се случи за дните на Шумен през 2024 година. Своя изложба живопис подреди в галерията в регионалната библиотека Стилян Чилингиров Красимир Арсов. Тя съдържа повече от 30 платна, рисувани през последната година. Новите платна на Красимир Арсов привличат вниманието с яркия си плътен колорит и по-светли тонове. Те са предимно в малък формат, а някои изграждат и общи композиционни пространства. Предната ми изложба беше наситена така с доста големи платна. Сега в случая тая година, то си е, мисля, че нормално художника да си търси вече отбората от единия формат в другия. Тези неща съм ги правил, те са нови, тази годишни и с удоволствие очаквах деня, в който да ги покажа на шуменци. Красимир Арсов е творец с оригинален символен език в картините си. Автор на много самостоятелни изложби у нас и в чужбина, той е едно от знаковите имена в дружеството на шуменските художници. Как се ражда една картина при вас? Спонтанно. Винаги ме е дразнало бялото платно. И реагирам по различен начин. Аз правя колаж, правя с акрил работите си, различни техники, използвам различни материали, което така ми достава абсолютно удоволствие. Изложбата ще остане отворена до 8 ноември. Агресия след футболен матч от първенството на А окръжна група. От футболния отбор на Мълния Климент се оплакаха, че са били нападнати от фенове на домакините от Тодор Икономово. Вижте още в следващия репортаж. Футболистите и ръководството от отбора на Мония Климент разказват за агресия срещу тях от публиката след нулево равенство с домакините от Заря Тодор Икономово. Около 200 човека, една голяма група, нахлуха на футболния терен, почнаха да малтретират с ретници, с бутилки, с юмруци, с кой сход намери. И това продължи до съвлекалните, вътре в съвлекалните, чупени стъкла в съвлекалните. Такива неща няма и в третия свят. Просто в тази държава трябва да има крайни мерки срещу всяко такова деяние. Футболистите от Климент подчертават, че не са имали проблеми с играчите от другия тим, но са притеснени и искат сериозни мерки и наказания. Аз не мога да се обясня. Това нещо за мен е
тия хора нямат морални ценности и трябва да бъдат наказани по някакъв начин. Не може така да се процедира. Трябва да се вземат поуки, защото това трябва да е един празник. Все пак ние играем за удоволствие. Трябва да изпитваме удоволствие от играта, след мача да се поздрави публиката, противника. И просто недопустимо е такива неща да се случват в 21 век. И така просто оплахата беше голяма. По време на футболната среща до почти самият и край е имало полицейско присъствие на стадиона, а матчът е бил охраняван от двама гардове на частна фирма, които не са успели да противодействат на многобройната публика. Публиката не идва да гледа матча. Това е... В това се уверих, в това си особено. Ти други матчове имал ли си там в Тодори Памелов? Ами да, имал съм. Публиката винаги е била такава там, но наистина аз бях изплашен и не знаех дали ще мога да се прибера след този матч жив и здрав, нали? От областният съвет на футболния съюз в Шумен проверява случая и предстои вземане на решение по казуса в следващата седмица. Това беше всичко от централната емисия новини. Останете с програмата на телевизия Шумен. От 18 часа и 45 минути ще започне наживо предизборния дебат с трима от кандидатите за кмет на Шумен. От мен, Диляна Добрева. Приятна и спокойна вечер!